Добър ден, Влади. Добър ден. Предстои едно много приятно събитие, което мен да ти кажа ме заинтригува, защото организираш го по някакъв по-различен начин, нетрадиционен. Стремя се, ако мога да го постигна този ефект, ще бъда доволен. Днеска, вървейки към галерията и носики в чантата си DVD, цифрова камера и други съвременни такива медийни пособия, си мислих, че преди 100 години, примерно, художник е вървял с чанта с маслени глави и четки и статия. Сега се налага в тази среда да върви с DVD-та и какви не съвременни джаджи. Опитваме се да следваме по-съвременните тенденции в насоките в изкуството, така да каже, да покажем и тук нещо по-съвременно. Това е в общи линии. Ако има някакъв ефект, ще бъда доволен. Аз не се съмнявам, че ще има ефекта. Помогни ми тук да разбера. Всичко това е вдъхновено от моето наблюдение в последните години към киноиндустрията и все по-засилващото се насилие, криминални сцени, които непрекъснато ни заобикалят. Ние се привикваме към тях, като се научи нещо нормално. Дори не обръщаме внимание. Така, ако видим човек на улицата, също няма да ни направи особено впечатление. Ще си минеме като... Нали... Това ми беше идеята да покажа щастливия край на главния герой в един филм или в живота му и така нататък. Едно време щастливия край е бил друг. Наистина щастлив днеска. Това застига главния герой в съвременния свят. Добър, лош, мъзник. Това. Благодаря ти. Ще се видим отново при откриването. Благодаря аз. Здравей, приятелю! Хайде ти ме снимай, аз пък тебе ще снимам. Искаш ли да ме обърнеш малко внимание и да спреш да снимаш? Спирам. Здравей, Здравко! Здравей. Как виждаш това, което... Намираме се пред едно обществено убийство, на което обществото въобще не обръща внимание. Особено когато е станало в художествена галерия. Защото за естетичното убийство на никой нищо не носи. Само измамен вариант. Както телевизионен филм. Ние убиваме, махаме човека от живота, но киното остава. Значи човека продължава живота. И съд няма. Какво ще пожелаеш на Влади? Желавам всички убийци да излезат наяве, да ги хванем и да ги изрисуваме и да ги осъдим в картини. Здравко вече откриха убийци. Къде си, бе, приятели? Любимец на жените. Опитвам се да бъда като теб, но не мога. Не можеш. Стърни се малко. Добре дошъл. Вили, знам, че ти винаги можеш. Винаги знаеш. Да ти кажа нещо. Искам да ми кажеш. Това не е
инсталация, нали, както са разбрали част от хората, които присъстват тук. Точно така. Аз се радвам, че един млад човек се опитва да шокира публиката, да я провокира. Мисля, че Владо не се прави на интересен. Но това е първо реакция срещу цялата холивудска консумативност, която вече от години ни прави все по-тъпи и по-тъпи, по-нечувствителни към реалните стойности в живота. От друга страна, мисля, че неговата реакция и срещу това, което доста често се прави в изкуството, тривиални неща, тривиални послания, предъвкване на едни и същи образи или мацаници, които някой се опитва да прокарва за изкуство, което пък ние не разбираме, защото е много високо. Много е младежко и това, че го прави в галерията, където мярката е висока, общо дето тук се представя класическа живопис, много често, много така, рядко много са изключения експериментите. Той знае, че това от много хора няма да се възприеме, няма да се разбере, няма да се оцени. И точно за това, че въпреки всичко го прави, ме кара аз да му се възхищавам. Между другото, Владо вече работи в галерията. Радвам се за него. Да, и аз се надявам, че в галерията ще дойдат млади хора, една млада генерация, едно ново поколение със своите идеи, но компетентно поколение, образовано поколение в тази сфера, за което е викнато тук да работи. Не ми се иска да мисля, че тук ще попаднат дилетанти, хора пратени от някого, не знам си за какво. Галерията е място за творчество, галерията е място за духовни срещи, галерията е място за експерименти, галерията е място за съхраняване и продължаване на традиции. И аз се надявам, че хората, младите хора, които ще дойдат тук с своята образованост, със своя талант, ще правят именно това. Благодаря. И аз ти благодаря много. На здраве, приятели. На здраве.